Здравейте, благодаря ви, че се присъединявате към предаването Бизнес Старт. Включваме ви в момента от Сеул, където се намирате. Как ще коментирате срещата между Ким Чен Ун с Владимир Путин? Какво очакваме да излезе от тази среща? Аз лично очаквам от тук нататък Русия да задълбочи своите контакти с Северна Корея, защото, както сме си говорили друг път с вас в рамките на нашите срещи, а истината е, че и тук в Южна Корея се говори за това, на Русия не остават много съюзници, да не кажа, че тя почти няма съюзници, защото държавите от БРИКС заемат една доста колеблива политика спрямо войната в Украина. Има някакъв формат на сътрудничество с Китай, който обаче в никакъв случай аз не бих определил като съюз. И остава една Северна Корея, която до някъде помага на Русия срещу САЩ, защото истината е, че повечето партньори на Русия са в съюз с нея, именно движени от така омразата си и стремежа си да намалят американското влияние в глобален план. Така че този така наречен съюз между Русия и Северна Корея е на антиамериканска основа и аз лично виждам в решението на Пхенян така удобен момент севернокорейския лидер Ким Чен Ун да се възползва от ситуацията и да така отслаби американското влияние в региона на Пасифика. Доколко обаче една такава стратегия ще бъде успешна, аз лично имам съмнение. Добре, обаче тук трябва да предвидим един доста важен момент, че в това сътрудничество присъства именно ядреното оръжие. И то може би ще бъде обсъдено и ще бъде договорено по някакъв начин. Нещо, което не знам дали изобщо ще стане известно на широката общественост, но доколко е опасно това сътрудничество, що се касае ядрените оръжия? По отношение на ядрените оръжия бих дефинирал това, което в момента се случва като опит за създаване на тип ядрена коалиция. Защото ако погледнем как стоят нещата на Корейския полуостров, ще видим, че Южна Корея, която е, може би, една от най-проамериканските страни в глобален план с 77% от жителите, които подкрепят външната политика на САЩ. Южна Корея и Япония, парадоксално, две държави, които имат нелеко минало, в момента са в една ситуация, която ги поставя от американска страна, просто защото Америка е опънала ядрен чадър както над Япония, така и над Южна Корея. И ние това сме си говорили тук и с много колеги от Корея, че всъщност този ядрен чадър е основното, което гарантира южнокорейската сигурност, защото, знаете ли, любопитното е, че и Южна Корея, и Япония разполагат с необходимите материали да създадат ядрени оръжия в рамките на няколко месеца. Тук не говорим за години. Но на този момент общественото мнение и в двете държави е, че е най-добре да се да се разчита на американския ядрен чадър от една страна, защото сещате се как азиатските държави ще погледнат на това, ако утре Япония получи ядрено оръжие. А от друга страна, Южна Корея не иска да създава свое ядрено оръжие, просто защото не иска да дразни Севера. Като изключим, нали, някакви националистически кръгове, които го искат, по-голямата част от южнокорейците смятат, че трябва да разчитат на Съединените щати за това. В този смисъл, тази заигравка с Москва, вероятно е опит на севернокорейския лидер по някакъв начин да балансира тази дилема на сигурността на Корейския полуостров, а за да може всъщност, когато Русия и Северна Корея разширят това ядрено семейство на тоталитарните държави, по някакъв начин да се противопоставят ефективно на този ядрен чадър, който Америка е опънала върху своите съюзници тук на Пасифика. Има ли гаранции, които могат да бъдат искани срещу от двете държави, от Русия и от Северна Корея, че ядрени оръжия няма да бъдат използвани? Такива гаранции е много трудно да бъдат получени от страна на Северна Корея, защото основното, което възпира ядрените държави да използват ядрени оръжия, е тяхното присъствие в многостранни формати, по чиято сила те са се задължили да не ги използват, или с други думи, задължили са се да ги съхраняват като оръжие за отбрана. Защото истината е, че съгласно международното право има един принцип, който така
сдържа ядрените държави от това те да използват ядрените си оръжия за друго, освен за отбрана. Има две държави, които не участват в нито едно многостранно споразумение, което да ги задължава, просто те са се отказали във външната си политика да участват в такива формати. Това са Китай и Северна Корея. Но за разлика от Северна Корея, Китай е пък единствената държава, която е регламентирала така наречения No First Use Principle като изконна част от външната си политика. Един вид заявление за това, че никога Китай няма да използва ядрени оръжия пръв. При Северна Корея това липсва. Тоест Северна Корея като една ядрена джунгла, която всъщност може да извършва ядрен шантаж спрямо своите съседи, спрямо Америка, спрямо целия свят, както и по какъвто си начин иска. Ето защо това е причината, поради която на няколко пъти и Тръмп преди се опита да създаде някакво многостранно споразумение, в което Северна Корея да бъде вместена, за да бъде по-предвидима, но това няма как да стане. Така че по-скоро тук говорим за непредвидимост от страна на Северна Корея, не толкова от страна на Русия, която си позволява провокации, но в лицето на такива вълци единаци като Медведев, който вече кой знае за кой месец говори за това, че ще има ядрена война. Каква е основната цел на Северна Корея? Какво ще поиска тя в замяна след тази среща с Путин? Аз мисля, че онова, което вече Северна Корея е получила, е гаранция, че това сътрудничество може да прерасне в нещо повече. Не ме разбирайте погрешно, севернокорейския лидер никога не дава нещо без да иска нещо. Така че ключовия въпрос в случая е какво той ще получи в замяна на тази помощ, която предоставя за Русия. Според мен тук става въпрос или за икономическа помощ, защото въпреки цялата пропаганда знаем как стоят нещата в Северна Корея със стандарта на хората, които живеят там, или от друга страна просто ще поиска Северна Корея да се отвори малко повече към Русия и към държавите, с които тя си партнира, към БРИКС, така че страната да може да стане така, да набере малко повече свежи суровини, с които да захранва гражданите си. Или с други думи, Северна Корея вижда в сътрудничеството си с Русия възможност по някакъв начин да стане част от друг лагер, който да ги предоставя същите блага, каквито Америка предоставя на своите съюзници. Като се започне със сигурност, като се стигне до икономически ресурси, финансови ресурси и така нататък. Но доколко БРИКС може да бъде алтернатива на един формат като Европейския съюз или НАТО, аз тук имам силни съмнения. Говори се също така, че при едно евентуално споразумение, което да включва оръжие, размяна на оръжие между двете страни, САЩ ще наложи нови санкции. Има ли санкции, които биха били равностойни на сила, за да може да се почувства двете страни наказани от това споразумение? Тук моят отговор вероятно ще ви изненада. Аз не смятам, че санкциите срещу който и да е тоталитарен режим биха били ефективни. Независимо дали говорим за Русия, независимо дали говорим за Северна Корея, ако щете за Ислямска република Иран, независимо за кой такъв режим говорим. Когато става въпрос за режим, който е едноличен, за управляващите в тези режими няма значение какви санкции се налагат. Те по такъв начин са закрепили властта си и са създали такъв тип политическа култура в тези режими, че ще го кажа на жаргон, техните граждани са готови, ако трябва да ядат камъни, само и само по някакъв начин да не се поддават на влиянието на другия лагер. В този смисъл аз не мисля, че санкциите биха имали някакъв сдържащ ефект. Напротив, те по-скоро биха нагнетили напрежението. Онова линията, по която трябва да се работи, е не просто изолация на един такъв режим, но и опит по някакъв начин и от страна на Съединените щати, и от страна на Западна Европа да консолидира съюзниците, които са и останали, така че тази дилема на сигурността по някакъв начин да бъде алтернатива на онези съюзи, които се градят в момента в рамките на БРИКС. Защото света се намира в състояние на студена война и както помним от историята, стратегията на Съединените щати в студената война беше сдържането. На този етап това е стратегията, която и ние, като част от западния свят, трябва да следваме. Просто защото в една ядрена война не може да има победители, а санкциите виждаме, че не вършат никаква работа. Вие се намирате в момента, както казахме, в Южна Корея.
Какви са настроенията там спрямо войната на Москва в Украина? Защото знаем, излезе новината, че Южна Корея ще предостави финансова подкрепа в момента на Украина. Какви са настроенията в момента в Сеул? На този етап общественото мнение в Южна Корея се дели на две. Така ще си позволя да разделя така респондентите по възрастов принцип, защото това е доста любопитно, че в зависимост от тяхната възраст те дават различни отговори. По-възрастното поколение в Южна Корея смята, че отговорен фактор за войната в Украина е дилемата на сигурността, която съществува в Източна Европа. Че всъщност тази дилема на сигурността, това дълго противопоставяне между Съединените щати и Русия, по някакъв начин е изострило тази дилема и се е стигнало до тук, до този военен конфликт, до тази война. А пък другата част, по-младото поколение, смята, че това е едностранна агресия на Русия спрямо Украина. И двете възрастови групи, всички респонденти принципно, обаче признават, че големият победител от тази война е Китай. Това е единодушно мнение тук в Южна Корея и че всъщност Южна Корея трябва да подкрепи своите американски съюзници и трябва да подкрепи Украина. По този въпрос има безпрецедентен консенсус, както каза един по-възрастен кореец, както от Корейската война насам. Консенсусът е явен. Както ви казах, тук говорим за около 80%, което наистина нарежда Южна Корея сред държавите с най-голяма подкрепа за Запада и за Украина. Тогава защо Южна Корея не предоставя оръжие на Украина, а предпочита само финансова помощ да им окаже? Защото Южна Корея все още няма гаранции от НАТО за своята сигурност. В Америка в момента много се говори за това, че трябва да има азиатска линия в НАТО, но преобладаващото мнение е, че НАТО не трябва да се разширява към Азия, защото това би могло в един момент да ескалира така напрежението с Китай. И това така да Америка... някакъв парадокс. Парадокс е, да, но на този етап американските управляващи са уверени в това, че ядреният чадър над Япония и Южна Корея стига. Още повече, че там имаме един друг формат AUKUS, който е съвместен между САЩ, Англия и Австралия. Така че на този етап Америка е убедена в това, че тези формати са достатъчни и че НАТО няма смисъл да се разширява, защото за разлика от тези съюзи в Азия, НАТО е система за колективна сигурност. Но като в рамките на тези съюзи го няма този елемент на колективна сигурност. Та има други споразумения, четворката и така нататък. Така че, според мен, Южна Корея би могла евентуално по-активно да се ангажира с такъв тип доставки на оръжие, едва ако има натиск от страна на Америка или ако наистина Северна Корея и Русия по някакъв начин си позволят да дестабилизират статуквото на Корейския полуостров. Но до тогава аз не мисля, че корейското правителство ще се ангажира с някаква по-конкретна подкрепа за Украина. Но необходимо ли е всъщност да бъде оказвана на Украина оръжейна подкрепа, защото може би финансовата е достатъчна в известен смисъл? Моето мнение е, че от страна на Южна Корея, ако трябва да отговоря като човек, който вижда какви са настроенията тук, аз бих казал, че южнокорейците смятат, че това не е необходимо. Най-малкото, защото тези оръжия, които има Южна Корея, това са американски оръжия. Америка дава същите оръжия на Украина, така че няма абсолютно никаква разлика. Нещо повече, малко известен факт е, че армията на Южна Корея е в топ 10 на най-силните армии в света. Така че южнокорейците си имат един съсед, с който трябва да се справят ежедневно и според мен те са решили оръжейният им комплекс по-скоро да бъде насочен към това, към сдържане на Северна Корея, а най-малкото, защото те виждат, че, пак казвам, същите оръжия, които Украина получава от Америка, че даже и по-хубави от тях отиват за Украина. Така че на този етап Южна Корея няма какво по-различно да предложи от Съединените щати на Украина, освен финансова помощ. Какви са в момента отношенията между Южна и Северна Корея? Отношенията са такива, каквито са от рамките на Корейската война насам. Говорим за отношения, които са базирани на това, че Корейския полуостров е разделен и че това разделение съществува. От една страна Южна Корея си е американски съюзник, пак казвам, една от най-проамериканските държави в света. От друга страна имаме Северна Корея, която беше самотен остров.
Но благодарение на ядрения потенциал, който има в момента и на сближаването си с Русия, тя започва да играе все по-активна роля в системата на международните отношения. Най-важното е да спомена, че всякакъв такъв тип конспиративни теории за обединение и за това, че се подготвя трайна промяна на статуквото тук на Корейския полуостров, са безпочвени. Статуквото си е такова, каквото е, и не виждам воля то да се промени по някакъв начин. Интересно сближаване на отношенията наблюдаваме между Южна Корея и Япония. Вие споменахте, че те имат история зад гърба си. На какво се дължи това стопляне на отношенията и в каква посока ще продължи да се развива то? Това стопляне на отношенията се дължи на два факта. Първият факт е, че в Япония в момента управлява правителството на Фумио Кишида, който е малко по... Айде, ще употребя тази дума, макар че в контекста на японския политически живот не е много удобна, малко по-либерален, отколкото покойния си предшественик Шинзо Абе. Тоест, той е по-склонен да участва в така двустранни и многостранни формати с Южна Корея. От своя страна южнокорейците виждат, Южна република Корея вижда, че тя може да се сътрудничи с Япония при положение, че Америка е в тези формати. Разбира се, историята, така каквато е познавана между Япония и Южна Корея, е факт. Знаем, че двете страни имат нелеко историческо минало, много военни конфликти и така нататък. Няма да се пускам в подробности. Но на този етап убеждението е, че техният съюз с Америка и форматите, в които те участват, гарантират тяхната сигурност. Ето защо и управляващите и в Япония, и в Южна Корея са склонни това минало да остане като един неприятен спомен, дотолкова, доколкото, разбира се, Америка е гарант за сигурността им. Защото тях това ги крепи. На какво ще, как ще продължи да се движи това затопляне на отношенията и до какъв, какви биха били икономическите ползи на двете страни от това? Аз мисля, че икономическите ползи вече са налице, защото търговията между двете страни нараства. От своя страна те се опитват по някакъв начин икономически да се еманципират от Китай, който също е проблем за двете страни. Но факт е, че малко известен факт е, че брутният вътрешен продукт на Република Южна Корея е в възход в момента и има изчисление, че в бъдещите десетилетия, ако това сътрудничество с Америка се развива по същия начин, по който в момента се развива, корейската икономика ще достигне Китай. Така че тук става въпрос на първо място за опит за икономическо емансипиране от Китай, на второ място за вместване в един формат, който ще позволи двете страни ясно да се заявят в сегашния двупоросен модел, който съществува между САЩ и Китай, и на трето място, разбира се, за опит всякакви такива явления от миналото като японския национализъм да бъдат завинаги забравени, защото докато двете държави присъстват в такива формати, които са доминирани от Съединените щати, това няма как да стане. Къде се намира в момента Южна Корея на политическата сцена и ще затвърди ли тя позициите си? Аз мисля, че тя ще ги затвърди, защото Южна Корея в момента е във възход, както казах, икономиката и бележи бурен възход. Много отношения, това се дължи на засилващите си връзки с Япония. Явно корейските политици са разбрали, че е по-добре наистина да се сътрудничат с Япония като американски съюзник, отколкото с Китай. Ролята й става все по-активна и в това число ще направи една препратка към българската действителност. Ние виждаме, че все повече корейски компании искат да инвестират в България. Аз самия виждам тук в Южна Корея, че има много неща от България, които навлизат трайно. Включително тук е мястото да кажа, че в университета Хан Кук, в който в момента аз съм гост изследовател, има катедра българистика, българската култура се изучава. Така че отношенията специално между нашите две страни са изключително перспективни и ние трябва да се възползваме от тях, защото... Какъв начин трябва да се възползваме? Защото ние вече коментирахме на няколко пъти от различни места това, че корейски компании имат интерес да инвестират у нас. Какво е необходимо тези инвестиции да се случат и каква политика трябва да... Как трябва да се промени политиката в това отношение? Най-големият проблем в българската външна политика... Айде, аз бих го нарекал пропуск, не толкова проблем, защото ние нямаме ясно изразена азиатска линия. Най-големият проблем във външната политика на България по отношение на Азия е, че ние нямаме азиатска линия.
Значи, тя трябва да почива върху три основни стълба. Първият, това е засилено икономическо сътрудничество с държави като Япония и Южна Корея. Япония и Южна Корея имат много какво да предложат на България по отношение на икономическите си инвестиции. В момента такива предпоставки има, нашите политици трябва да се възползват от това. Стъпка номер две. Ясна и недвусмислена позиция по отношение на тайванския въпрос. Има политици в България, които правят изказвания, които, как да кажа, показват пълно непознаване на това какво е статуквото в региона. Официалната позиция на нашите американски партньори е, че политиката по единен Китай трябва да се спазва и че Тайван е част от Китай. На този етап аз не виждам българските политици да са направили изказване в тази посока. Единственото, което виждаме, е на Министерството на външните работи някакви уточнения за Тайван. Това е важно. И на трето място, разбира се, в никакъв случай отношенията ни с Южна Корея и Япония не трябва да бъдат пречка пред това България ползотворно да развива икономически си отношения с Китай. Китай са втората икономика и те са фактор. В отношение тази липса на азиатска линия в българската външна политика трябва да бъде по някакъв начин компенсирана, защото Азия е огромен пазар и там ние можем да намерим много алтернативи на това, което те първо ще се лишаваме след началото на тази война в Украина. Много ви благодаря за този разговор.